За Левски Писарово, за футболистите. За Левски Писарово, за футболистите. За футболистите най-известните. Айде бе Дзенга, айде Галояне, айде бе вратари, просто най-добри. Айде бе Мишо, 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 Мишо капитан, всички ги разбиваш, номер си уан. Последен като ритне топката с крак, дава край на матча, Ваньо е юнак. Зная краси, зная луци ти затрима, да знаеш как се радва отбора, че те има. Митко е модерния, тежката е борбе, най-ципък с пенките, релаксира нощ и ден. Айде ме бизи, на съдите не прощаваш, майката и всеки мач разкатаваш. Бати Пепи Бърг с любов, мачка всичко те наред и гледат само да с топката напред. Движат се в центъра Иван и Мария, а отляво им помага Иван. Айде бе Иване, айде бе джантата, и няма други като вас. Айде бе Ване, айде бе джантата, айде пичелова, life is life. Финтира и техничене, дясното крило, Цецко го нарича, торпедото е то. У майстор е Боромски, Мария се казва той, противниците стряска, нямате покой. Облю е стюарда, жесток е бодигарда, проблемите решава веднага на мига. Айде бе Вълов, айде бе тренера, айде бе менеджера Валко, life is life. От Мерцедеса слиза, памката влиза, пачките излиза, готин шеф е той. Айде бе Данчо, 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 айде бе шефче, ти си най-добрия, номер си уан. Айде бе Данчо, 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 айде бе шефче, ти си най-добрия, номер си уан.